структура на информацията в интернет сайт. Важно е да знаете, че за интернет се пише кратко, интригуващо, йерархично свързано. За да покажем какво имаме в предвид под свързаност на информацията в интернет страниците, ще покажем начина за разделяне на информацията на подстраници, реализиран в Microsoft Content Management системата. В този урок ще покажем какво е интернет страница, какво е предходна страница, как изглежда дървото на един уебсайт, как се изгражда йерархична структура на фирмен интернет сайт. За целите на урока ще ползваме демо сайт, създаден в Content Management системата на Microsoft. Microsoft е фирмата създала първата изцяло българска система за управление съдържанието на интернет сайтове, която интегрира хостинг с CMS и вътрешна сайт оптимизация за предни позиции в Google. За да продължим, ще влезем в нашия демо сайт, който представя услугите на фирма. За целта в директория Admin въвеждаме своето потребителско име и парола, натискаме бутон Вход и влизаме в основния административен панел. Бутонът, който ни интересува в момента, е карта на сайта. В карта на сайта са показани всички интернет страници в редактирания от нас уебсайт в дървовидната им структура. Всяка една страница е разделена на подстраници. Всяка страница има своите подстраници, всяка интернет страница има своята предходна страница. Обърнете внимание как в един уебсайт за представяне на фирма има начална страница, под нея има бутони кои сме ние, какво предлагаме, с кого работим, къде да ни намерите, съответно с подстраници история за фирмата, бизнес цели, как работим, подстраници на какво предлагаме, услуга, списък с предлаганите услуги, с кого работим, списък с клиентите, за които работи фирмата, и на база на цялата тази структура се изгражда визията на сайта. Вижте как начална страница на сайта показва 4-те подстраници. За тези от вас, които са работили с Microsoft CMS, но нямат задълбочени познания, ще бъде учудване как, натискайки бутон Редактирай, за да влезете в режим на редакция на заглавна страница, вие ще видите само едно изречение текст. Въпросът, който изниква е: къде са 4-те снимки с текстовете им, които се показват тук? Отговорът е, че това всъщност са подстраниците на заглавна страница. Ако влезем в карта на сайта отново, ще видим, че страница начало има 4 подстраници. Кои сме ние, какво предлагаме, с кого работим, как да ни намерите. Ако влезем в режим на редакция на начална страница, ние ще видим текста и в раздел Структура на информацията ще видим Покажи снимките, заглавията и първият абзац на подстраниците. В 4 колони с връзки само на заглавията. Това е инструмента, който кара системата да подреди подстраниците на основната страница в 4 колони с техните снимки и текст. Едно от най-мощните средства
в Microsoft Content Management система е, че ние можем да променяме визуализацията във всеки един момент, в зависимост от обема информация, който имаме. Тоест, на заглавна страница можем да кажем: покажи снимките, заглавията и първи абзац в 2 колони, записвайки страницата, информацията ще се преподреди в зависимост от нашите желания. По този начин, дори да започнем един малък сайт, ако информацията в него се допълва и обновява, в момента, в който обема подстраници стане прекалено голям, от едно място, предходната страница, ние можем да зададем начина за визуализация на подстраниците. Другите възможности за визуализация ще покажем в един втори демо сайт. Демо сайт на автокъща или на фирма за внос на автомобили. Картата на сайта е за нас автокъща, където са представени автомобилите, микробусите и камионите, които предлага фирмата. Под автомобилите са наличните марки, под микробусите са наличните марки микробуси. Имаме възможност за търсене, за контакти и за добавяне на оферта. Ето структурата на един втори демо сайт. Тук интересното е, ако отидем на автокъща. Ще видим, че страницата има текст и подстраници. Подстраниците са автомобили, микробуси, мотори и камиони. BMW, Audi и Mercedes, ако си спомняте от екрана преди малко, бяха подстраници на автомобили, което означава, че в тази страница ние сме задали опцията: покажи снимките, заглавията и допълнителните връзки на подстраниците в 4 колони с изградени връзки и възходящ ред. По този начин, записвайки страницата и виждайки какво реално се е случило в интернет пространството, ние виждаме така подредената структура на сайта. Разбира се, нашият сайт може да има много повече от тези примерни 10, 20 или 30 веб страници. Microsoft поддържа веб-сайтове с 1000, 2, 3 до 70 000 интернет страници. Подреждането на информацията в подстраници, в която всяка една страница има своето място в сайта, дава възможността дизайна да бъде независим от съдържанието, както и да се създаде правилен, добре приоритизиран Google Sitemap или карта на сайта, което стои в основата на добрата вътрешна сайт оптимизация. Във всеки един момент потребителят може да мести страници, което автоматично ще премести и техните подстраници или ще преоформи целият клон, цялата структура на сайта. Като по този начин ще рефлектира навигацията, независимо от избрания дизайн и независимо ако този дизайн подлежи в бъдеще на корекция. В този урок ние научихме какво е Content Management система. Това е система за управление съдържанието на интернет сайтове. Най-общо казано, тя дава възможност клиента да редактира сам текстовете и снимките в сайта си. Като фирма, която се занимава с реклама, в Microsoft CMS ние сме осигурили, освен редакция на съдържанието от собственика,
независимостта на дизайна от съдържанието, алгоритмите за вътрешна сайт оптимизация, които са изключително важни, ако предните позиции в Google и други търсещи машини са важни за бизнеса ви. Осигурили сме поддръжка на голям брой свързани страници, от които се формира динамична карта на сайта за Google.